На богоявление във водите на река Марица край Димитровград ще бъде изпълнен традиционният за Йорданов ден ритуал по спасяването на кръста. Това информират от местната администрация. От 8 до 11 часа ще бъде отслужена празнична литургия по повод Йорданов ден в храма Свети Димитър, от ще тръгне и лити шествие. В 11 часа и 30 минути на брега на река Марица ще бъде извършен ритуал по освещаване на кръста. Желащите да спасяват разпятието от ледените води на реката могат да се запишат в църквата или на място в деня на ритуала. От община допълват, че се допускат сам само лица над 18 години. Всеки участник ще получи грамота, паричен стимул от 20 лева, осветена икона и църковен календар за 2019 година. А за късметлията, който успее да извали кръста, община Димитровград осигурява парична сума от 100 лева.